Здравейте, мили хора! Пътувайки рано-рано до работното си място, искам да ви благодаря. На всички тези, които бяхте на представянето на моята книга към теб, искам да изразя своята дълбока благодарност за това, че споделихте този важен за мен момент с мен. Моята книга е написана в много труден период за мен, за това как избрах себе си и живота, да продължа напред и не само да продължа и да живея в любов. Зная, че на всеки един от нас се случват непреодолими трудности в живота и затова, тъй като книгата е написана наистина в много сериозен тежък момент за мен, исках да създам нещо, което да помага на хората. Да помага на хората да се изправят, когато наистина им е трудно. Да прочитат там някъде някаква помощ и решение за себе си, защото книгата работи по своят магичен начин, аз го наричам така, защото тя съдържа своите стихове, мисли, мотивационни фрази, един начин на мислене. И когато имате проблем, трудност, можете да попитате книгата. Нейната работа е следната. Схващате книгата в ръце, потъвате на ниво като по време на медитация и задавате вашия въпрос искрено и чисто през сърцето. Колкото по-искрено и чисто питате, толкова и книгата ще ви даде правилният отговор. Там някъде в философията на думите ще срещнете вашата тревога и как може да бъде разрешена тя. Това е моят път, който аз извървях, благодарение на който сега съм тук, защото се изправих и мисля, че наистина моята книга може да ви е помощник, наръчник, да се срещнете със себе си някъде там между редовете, да откриете вашата борба, вашата воля, вашата вяра, вашата истина, вашето падане-ставане. Книгата е написана с много любов, с много истина в нея. Написана е така, че да може да се четем и да се анализира. Затова тези от вас, които искат да поръчат моята книга, това е нейното лимитирано издание с моят лик, защото следващите книжки ще бъдат с друга корица, но тъй като това са моите първи бройки, които имах честта да представя на едно събитие, което беше много лично за мен и много мои близки хора дойдоха и ме подкрепиха, за което им благодаря. Можете да поръчате вашата книга на лично съобщение и да прочетете, да се запознаете какво се държи тя и как може да ви помогне. Аз съм Илияна Карастоянова и съм психолог и треньор по личностно развитие и съм тук за вас, мили хора. До скоро! Ние сме тук за вас.